Здравейте на всички! Днес ще кажа предизвикателство. Така, тези предизвикателства са три и ще се свързват с снимане, камера. Извинете ме, че са три, но да, беше. Просто да измисля нещо. Знае какво? Три неща и с камера. Така, да започнем. Написах ги в телефона. Така, само да видя. И така, питат написах ги в записките си. Първото предизвикателство е да се направи снимка и да я хвърля във Фейсбук. Така, например, може от камера, може и от електрика. Аз ще се направя от електрика. Така е електриката. Снимам камера, да. Снимам от лаптоп. Така. Направих снимката и ето я. Така. Нямам интернет, по-точно да кажа. Вкъщи нямам рутер. Затова днес си купих... само да ви покажа това. Така, днес си купих карта Intel. Да, то по принцип моята карта беше Intel и просто исках безплатен интернет с мобилни данни. Всеки месец плащам 12 лева. Имам безплатен минути, имам мегабайт и всичко друго. Всичко. Така хора, ще прехвърля в интернет, в Фейсбук. Така, ако не съм я прехвърляла, значи съм си забравила. Така. Сега няма да мога да направя, да я пусна във Фейсбук, защото е много бавните данни. Не знам защо си ги взимах, ето сега ще ви покажа моите мобилни данни. Виждате, ето горе. Горе там и там. Ето, да. И за това... Мисля, игрите, да. Мога да направя такова видео на име какво има в телефона. Да не говорим за това. Ще я пусна в Фейсбук с удоволствие. Така, да направим една смешна снимка. Това е второто. Да, това нещо ще го направя от камера. Така, неспешно това е на камера. Така, ще направя от електрика. Но смешно да е, ще избера един цвят. Да. Така, сега ще се избера след една минутка. Ако позволите. Срамно се да ви покажа. Но мената е малко размазана, но става за смешна снимка. Така. Няма да я съветирам. Трета снимка да направя снимка как снимам. Добре. Така. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може дайте на палче нагоре и се абонирайте за моята канал. Това е. Надявам се клипчето пак да ви е харесало. Само това се надявам. Друго нищо, честно да кажа.
тъй като сме почивка една седмица. Но да мога да правя вече много видеа. Разбрахте, че снимката ми е вече друга и името Дилхайстолес. Просто това е. Да си направим всякакви прически, но просто не знам защо го написах. Реших, но не можах. Но ще се опитам. Да, ако не мога, сменям името. Чао. Чао.